Аз днес, което мога да кажа, е, че съжалявам както аз, така и моите съборници за пропусна победа срещу това днес, защото мисля, че публиката показа пореден път, че обича Левски и държи на този клуб, на този отбор. И съжаление, можахме да ги зарадаме. Единствено, това мога да кажа, че имаше старане, имаше желание, искаме да победиме. Мисля, че създадохме положение, но все пак отбор на своя се защитаваше и търсеше да вземе максималното. Дори мисля, че дойдоха за Хикс и си го спечелиха, но пак казвам, Левски се бори до край. Видяхте второто време, че създавахме много положения. Искаме да я вкараме. Съжаление, можахме да победиме. Единственото, което съжалявам, е заради феновете. Не го казвам, защото трябва да го кажа, защото е така. Ви видяхте днеска цялата публика ни подкрепя, дори в такива трудни моменти, но за съжаление не можахме да ги зарадаме. Окей, това е футбол, надявам се вече другия матч, който сме спуснали тук, да си го вземем срещу отбора на Локомотив София. Матч за матч, нормално. Ще успее ли Левски пред теб да се дигне, защото това пак са две загубени точки, отбори без това не беше в цветуща позиция преди. Ами, знаеш, че този клуб, този отбор е голям и ще направи всичко възможно да се дигне. И футболисти са големи, и щом всеки един футболист е в Левски, значи е голям футболист и щом се го знае, значи е футболист за Левски и нормално да направим всичко възможно да се дигаме. Не зависи само от един футболист, зависи от колектива. Мисля, че има колектив, не мисля, има колектив. Това е хубавото нещо, има отбор. Нормално е, доста много чета сме нали, в отбора, но ще трябва време, но казвам, това не е оправдание. Работиме седмица за седмица и играем матч за матч. Това ти беше първият матч в тази група. Матча с по-малко игрово време имал ли си до сега? Толкова прекъсвания, лежане, бавене? Ами, виж, не искам да навлизам и да казвам, нали, да критикувам който е било. Окей, това е футбола. Това е футбол. Днеска така е се получил. Надяваме се да има повече игрова, така, повече игрови минути, отколкото нали, фалове. Така, но окей, това е футбол. Имах съдии, които решават дали има фал, дали няма. Аз не мога да критикувам. Не съм човек, който трябва да критикува. Аз съм футболист на Левски. Мисля единствено само за играта, която ние може футболисти да направим и да радваме така както нас, така и ръководството и вас, които сте фенове на Левски и феновете. Ти беше чувстваш подобни аплодисменти при твоята смяна от страна на феновете? Чакваш ли такава мощна подкрепа? Ами да се надяваме не само за мен, а за всички, които играят и защитават цветовете фанелката на Левски, да бъдат изпращани всеки марш и когато влизат и когато излизат. Така че вече това зависи единствено само от нас. Надявам се следващия път да бъдат още повече, нали, с това, че ако играеш още по-добре, вкарваш голове и да радваш победи. Това е най-важното. Нали? Благодарен съм, щастлив съм, но това нищо не е. Нали? Все пак това е началото. До края има доста мачове, така че се надявам да имаме доста хубави, позитивни и радващи моменти в Левски. И това е моето мислене. Аз затова е тук смисълта да мисля позитивно и ще направя всичко възможно с позитивността, която имам, така и да вкарам в отбора и в моите отбори, защото знаете, че аз съм играл в големи отбори и знам какво е да загубиш и равенството. Равенството е като загуба. Така че Левски ще бори и ще мисли само единствено за победа. Знаете, като не се победи, не е добра работа. Ти лично доволен ли си играл 80 минути? В каква форма си и можеш ли да играеш и 90 вече? Кога си готов за 90 минути? Това е относително. Нали? Тренирам, все пак това ми е първа подготовка. Нали? Направих с отбора на Левски. Кога ще съм готов? Това единствено ще си покажа само нали, времето с тренировките. Ако се влагаш добри тренировки, тренираш добре на максимално 100%. Играеш на максимално. Нормално е да колкото повече играеш, колкото по-здраво тренираш, нормално е да трупаш и игрова практика и да не влизаш в форма. Това е относително. Нали? Един матч не мога да определиш игровата ти форма. Нали? Окей, изисква време, изисква и игрови минути, нормално. Не както за мен, така и за останалите нови футболисти, които са дошли. Ти как оценяваш твоята игра днешния матч? Не, аз съм човек, който не се самокритикува или си определя как е играл или какво. В смисъл има си треньори, има си треньори, които ще определят, ще кажат кой как е играл. Аз съм част от колектива, от отбора. Мисля, че футбол е колективна,
колективна игра и мисля, че когато отбора побеждава, побеждаваме всички. Когато отбора губи, губиме всички. Така че не мисля, че един футболист може да бъде фактор в един отбор. Мисля, че всички, когато се раздаваме за успехите на клуба и на отбора, които защитаваме цитата. Има доста нови футболисти състава. Успявате ли си сработите вече? Ами, да, няма как. Смисъл, независимо дали са българи, дали са чужденци, смисъл, затова сме в отбора, да може с опита, който имаме, независимо дали българите, дали чужденци, да се работиме, да бъдем колектив и да си помагаме както на терен, така и извън терен, защото, знаете, адаптацията е много важна в един отбор и в един колектив. Какво не ти достигна да се разпишеш и как се чувстваше по-добре, като си сам на върха на атаката или с Макриев след като заиграта? Задаваш ми въпрос, който не мога ти отговор, не сам аз човек, който трябва да определя да казва. Аз съм част от този отбор и има треньори, има ръководство, които те най-добре знаят и виждат и определят как отбора Левски ще играе. Не сам аз човек, който да казва как трябва да играе Левски или как трябва да излиза да играе през седмицата. Така че, пак ти казвам, ние сме футболисти, трябва да се стараеме, се бориме, да защитаваме за място и да правим така, че Левски да побеждава. Няма... Не, окей. Би ли коментирал отсъжданията на съдията, защото и Левски и Славия бяха видимо ощетени в тази среща? Това ми е първи матч. Пак казвам, от мен няма да чуете никога каквото и да е било спрямо съдиите. Аз съм така научен. Аз виждам, че България се обръща доста внимание на съдиите, но и те са хора, и те грешат. Както аз изпускам положение, така и те по някой път пропускат да осъдят дали фаул, дали дуспа, дали засада. Така че, ако почнем да ги критикуваме, мисля, че не сме по правия път. Поне аз така мисля. Аз съм така съм научен. Значи, една грешка на съдията не мога да я поправим. Значи, аз имам мое си мнение за това нещо, но не е правилно да го коментирам и да го казвам. Ние сме хора, затова всеки от нас греши. Така че, мисля, че ако днеска бяхме победили, дали ще отсъди за сега, дали ще да е дуспа, няма никакво значение. Важно е, че ние трябваше да победиме. Независимо по какъв начин, Левски трябваше да победи. За съжаление не успяхме, все пак сбор на Совет защитаваше и правиш всичко възможно да руши нашата игра. Но окей, това е футбола, има ги тези неща, затова знаете, че когато се играе срещу Левски, се играе... Ние се опитаме да играем футбол, но от друга страна има отбор, който не ти позволява понякога.